Тук имаме една косичка, която 2 години не е пипана. Преди това е била бойдисвана с черна битова боя. Сега ще направим един красив червен цвят. Ще направим първо един американски шампуан и след това ще минем към... Подготвили сме косата, наблажнили сме я. Тук на мивката ще сложим американския шампуан. Една част пудра 7 тонна, една част оксидант 6%, една част дълбоко почистващ шампуан и една част топла гореща вода. Според зависи какво количество ви трябва. Аз съм разтворила по 50 грама от всичко в равни количества. И сега ще почна да нанасям с балеажни движения. Снимам сама, както знаете, така че процеса до нанасянето няма да мога да ви го покажа. След това, след нанасянето, ще ви го включа пак. Ето, вече сме нанесли с места, много близко до корена, на мокра коса, за да ни е по-лесно да разпределиме. Идеята на този американски шампуан е, какъвто и да е остатъчен пигмент да има, да го смъкнем малко, да изравниме структурата на косама, за да можем да получим красив цвят после. Ще оставим така 20 на минутки, след което ще я измия и ще я подготвя за боя. Виждате, че доста е дръпнало вече, така че нещата се получават добре. Ето, след през 120 минути изравнили сме структурата, получили сме доста чисто платно. Затова сега ще ви измия и пристъпваме към следващо бойдисване. Първо ще изсушим косата, да преценим какви оксиданти трябва да сложим и ще ви я покажа вече изсушена. Ето, вижте до какъв чист фон на изсветляване стигнахме. Изсушила съм косата, в случая ще работя с 6% оксидант. Ще направим един красив малинов цвят. Ще използвам специфична боя. Няма да ви кажа марката, повечето, които работите с нея, ще се досетите. Това е 6656. И вече като нанесем, ще изчакаме времето и съответно ще видим резултата накрая. Така, вече е готова за миене. Ето, виждате какъв е цвета, как се оксидирал. И след малко ще измия, ще направя един ботокс, за да може да е красива и лъскава косата. И после ще ви я покажа готова вече направена с стайлинг. Така, ето вече имаме резултат готов. Прекрасен цвят, плътен, абсолютно равномерен. Така че ако ви е било полезно, ползвайте със здраве.